И така, добър ден, уважаеми дами и господа. Вие гледате телевизия Евроком на живо, предаването Бареков и Байрактаров без цензура от студио 1 на Парк Хотел Москва в град София. И както знаете, вече всяка събота от 10:30 часа идва времето на истинските новини, времето на истината, времето на най-точните и най-професионалните коментари от първо лице, както се казва, от извора, нещо, което за огромно съжаление не прави нито една медия. Медия, която всъщност е призвана да информира възможно най-точно и най-правилно с най-истинските източници на информация българските зрители. Затова пък всяка събота в Бареков и Байрактаров без цензура всички вие получавате тази възможност не само да получите най-точната информация, а да се включите на живо чрез пряка телефонна връзка с вашите коментари, с вашите виждания и с вашите съвети, които ние приемаме с отворени обятия. И така, в студиото сме заедно с колегата Николай Бареков, евродепутат, страшно много новини от Европарламента през тази седмица и въобще за огромно съжаление от цял свят. Но да започнем, както се казва, от това, което касае нас, Николай. Отново действия срещу Русия в Европарламента. Даже не знам дали да кажа срещу Русия, защото там наистина е много сложна ситуацията. Ти предпочиташ от всички теми да започнем първо с Русия, защото и Турция на масата, и Брекзит, и атентата в Крайстчърч, ще са вързали нещата. Да, страшно много неща, но просто искам ти като човек, който си бил на място, който си участвал всъщност във всичко това, без атентата в Нова Зеландия, да не си помисли. Сега само искам да кажа, че това е единственото нещо, което тази седмица медиите не ми приписаха. Нали? Аз отново бях обвиняван не си участвал, защото не се надявам толковищата. Половината сайтове, които се спонсорират от Джамбазки, от Прокопиев, забележи, от либерали, от псевдоконсерватори, ме обвиняват цял месец вече, че искам да ставам учител. Другата половина отново се занимават с това дали Бареков говори английски или не. Част от тези сайтове са част от проводниците на фалшивите новини, че Джамбазки прави някаква конференция. Ти публикува ли официално своята диплома за висше образование? Да, публикувах я, разбира се. Това беше по повод желанието на много хора да не продължи своята кариера като учител. Знаеш ли, че вече доста медии се включиха тук в моята инициатива и настояваме твоя все още колега евродепутат Ангел Джамбазки да даде гласност на неговата диплома. Ангел Джамбазки, казвам го, защото откъде на къде някой ще обвинява, че ти искаш да ставаш учител. Извинявай, ти си дипломиран висшист с квалификацията, имаш цялата правоспособност да обучаваш български деца на български език и литература, и не само български, дори чужденци можеш да обучаваш, и някой тръгва да те опреква за това, че ти искаш да приложиш своето образование. Ама онзи, дето още не си е показал дипломата, ако въобще я има. По повод тези въпроси или спекулации, с мен се свърза колегата Велизар Енчев, който така знаеш, аз много уважавам, и ме попита дали имам повече информация по въпроса дали Джамбазки въобще притежава диплома за висше образование. Сега аз искам да кажа, че в Европарламента човек може да стане евродепутат, ако премине изборната бариера, което Джамбазки направи благодарение на България без цензура и моя милост. Оттам насетне Европарламента няма никакви изисквания към пол, образование. Ние имаме представители на третия пол в Европарламента, знаеш. Има хора с няколко професорски степени. Има хора с, да кажем, които нямат и образование. Нормално. Има хора, които говорят 15 езика, има такива, които говорят само родния си език. Всякакви хора са в парламента, така че господин Джамбазки не е длъжен, за разлика от мен, да обяви в Европарламента официално социалния си статус. На влизане в парламент и ти декларираш какви доходи си имал преди това. Също така не е длъжен да обяви своя образователен ценз и статус. И също така не е длъжен да обяви, според мен, други познания, които има. Просто не е длъжен. И не го е направил. Затова си прав. Няма и CV, за разлика от Джамбазки обаче, аз съм си обявил всичко. Примерно, аз съм занесъл в Европарламента трудова книжка, диплома за завършено висше образование, степен магистър, CV, което съм публикувал. Може би поради проста причина, че разполагам с такова.
господин Джамбазки, господин Неков, господин Новаков. Няма какво да... Също и господин Станишев, защото представяш си господин Станишев какво си вижте занесе. То ще пише така. До 35 години журналист на свободна практика, от 35 до 40 министър-председател, след това евродепутат. Тоест вечен хрантутник. Без да обиждам Станишев. Просто това ще излезе. Сега като ти прочете същото и на Джамбазки. Там ще пише да. общински съветник от ГЕРБ, народен представител от Бареков. Защото наша проверка, между другото, установи, че неговата биография включва някакъв трудов стаж, който не изисква образователен ценз. Къде е този трудов стаж? И този трудов стаж е общински съветник от ГЕРБ, да. т.е. изборни длъжности, но пък това не го лишава, тъй като ние все пак имаме един закон за публичност и на имущество и там са обявени кои лица, както ти сам каза, аз съм обявил всичко. Тоест, той чисто морално, когато се явява на избори и когато му се иска да представи своя образователен ценз, най-малкото чисто морално е длъжен да го направи. Не, когато се подиграваш на колегите си, понеже той няколко пъти в ефир почва да прави някакви намици за Шекспировият английски на Бареков, за това, че той бил заплаха, баща на 4 деца, който е заплаха за децата в българското образование. Един буквално, как се казва, такъв, който е ерген, стар ерген, като него, който нито семейство има, нито деца. Ще навърши съвсем скоро да прави такива обвинения, но пак да кажа, това не лишава Джамбазки от трудови доходи. Заплатата в Европарламента не се дава според образователния ценз. Аз съм сигурен, че ако примерно имаше 1000 евро бонус за него, ако беше показал висше образование, той ще намери някаква диплома за висше образование, да я занесе там, за да не губи парите. Нека да покаже, ако има, но нека да сме коректни, това казах и на колегата Енчев, за да не влизаме в някакви спекулации, защото представи си пък утре, той може да извади диплома за висше образование, дори с успех среден 3, нали така? Защото това е другата спекулация, че за разлика от моята диплома, която е с много добър, неговата може би била с тройки. Да, но той ще каже, Байрактаров, Бареков, Велизар Енчев може да спомене, лъжат, като питат имам ли диплома. Ето аз имам диплома и всичко, което говори Бареков за мен... питаш, не може да бъде квалифицирано като лъжа. И всичко, което говори за мен Бареков, примерно това, че Бареков говори, че Джамбазки фалшифицира конференции в София, които представя за конференции на АКРЕ, и тук сега ще помоля колегите от моя Фейсбук да извадат, ако трябва, снимки. Аз съм им пратил, има снимки от тази конференция, да се види какво чуждестранно присъствие в кавички имаш. Ги видяхме в община. Така че Джамбазки може да излезе и да каже, Бареков и Байрактаров лъжат за моята диплома, значи лъжат и за това, че аз произвеждам фалшиви конференции. Аз днес обявих преди предаването, че давам 1 еврозаплата, кой както иска да я приема. Еврозаплата, средна европейска заплата, ако се намери гражданин, който по закона до достъп до публична информация, макар че него този закон не го лови, успее да намери диплома на господин Джамбазки. Ако Джамбазки също публикува във Фейсбук си своята диплома за висше образование, заедно с средния успех, с който той е завършил, също той ще получи тази еврозаплата. Аз за пореден път го приканвам, уважаеми господин Джамбазки, бъдете така добър, направете публична своята диплома за средно образование, за висше образование. Няма нищо страшно. Нали, аз моята съм я публикувал преди доста години, нали, с отличен 6.00 съм взел държавния изпит. Така че няма страшно, нали. Направете го, ето и колегата Николай Бареков я публикува. Нещо страшно случи ли се? Видя се, всъщност какъв ценз имате. Изведнъж спряха атаките към мен, че не ставам за учител, измислиха други. Така че аз вече не знам какво да изкарвам и какво да не изкарам. Но ето пак се обръщам към всички български граждани, към всички хора, които имат възможности. Ето Николай Бареков обявява и награда за всеки, който... 1 еврозаплата за господин Джамбазки или за всеки негов приятел и поддръжник, който се наеме да извади неговата диплома за висше образование, заедно с неговия успех. И сега, по темата Турция. Дай първо с Русия да почнем. Добре, темата Русия. Мен не знам, защо сега към Турция ме такова. Явно имам някакъв специален присантиман. Така, аз за Русия участвах в дебатите, участвах в гласуването, поради проста причина, че отговарям за връзките на Европейския парламент с Русия. Восток дела тонка, се казваше на времето в един филм. Русия е тънка работа. За жалост, в Европейския парламент е пълно с, както във всеки политически естаблишмент, е пълно с популисти и с хора прости, които не знаят какъв е техния национален интерес. Това е Европарламент, е една представителна извадка на целия Европейски съюз.
Да почнем с популизма, който демонстрират по темата Русия част от българските политици. Има една партия, която зове себе си русофилска партия. Така поне се чува. ДПС. Движението за права и свободи. Не, те са патриотична партия. Патриотично-русофилска партия. Също така има още няколко депутати, които се обявяват за русофили в Европейския парламент. Странно, един от тях е въпросният господин Джамбазки, който служи в нашата група, която по принцип е по-западно ориентирана. Странно, че той служи на господин Каракачанов, който купува американските F-16, но се обявява за някакъв вид представител на русофилите в Европейския парламент. Сега, тук господин Джамбазки е гласувал правилно. Той е гласувал правилно според него против. Колегите от ДПС обаче са подкрепили... да кажем, против налагането на нови санкции срещу Русия. Много е сложно. Значи, резолюцията, която прие Европейския парламент е за налагането на нов тип санкции срещу Русия, за прекратяване на споразумението за сътрудничество Русия като основен стратегически партньор на Европейския съюз. Спира се, или по-скоро те не могат да спрат Европарламента, нищо не може да спре, но препоръчва се спирането на Северен поток 2, което пряко засяга България. Спирайки Северен поток 2, пътя за изграждането на Турски поток като български на територията на България става затворен. Тоест, господин Джамбазки, искам да кажа, той не, че сега е отворен. Е гласувал в парламента не просто срещу падането на санкциите срещу Русия. Той е гласувал за още по-сложно е. Той не е гласувал за влизането и действието на закона Магнитски на територията на Русия. Това е един преход, тук друга скоба вече отварям, закона Магнитски е един преход, който обслужва една моя теза и тезата на много хора, които служат в Европейския парламент. Националните, политическите санкции спрямо Русия, които са национални, да бъдат подменени с персонални такива. Това автоматично означава, че бизнес територията Русия, която беше за българските производители, т.е. руския пазар, за източноевропейските производители, за германските производители, ще бъде отворен в някаква степен. Това, за което сме коментирали не един и два пъти с теб. Това, което аз съм говорил в Белия дом. Смисъл в Държавния департамент. Ти видя, 2 дена след моето посещение в Държавния департамент, излезе доклада на Държавния департамент. Сега само да обобщим, аз знаех от първа ръка какво ще има в този доклад. ДПС обаче как са гласували? Те са подкрепили прекратяването на връзките на Европейския съюз с Русия. При само за момент, ако обичаш до тук, защото това, и после ще говорим за това как аз съм гласувал. Да, защото точно за това искам да направим едно обобщение, защото това, което казваш, е изключително важно и искам да бъде разбрано от хората. Аз го обясних малко сложно и съм отчаян, защото мисля, че никой няма да разбере какво съм казал. Напротив, в момента, не защото съм казал нещо сложно, защото аз не го обясних както трябва. Не, напротив, много добре го обясни, но аз искам да го обобщиме. Това гласуване, което е изключително важно и което ти представя и ключово, всъщност има за цел да се премине към персонални санкции на определени отваря вратичката. Може би няма такава цел, но просто отваря вратичката. Даже аз бих казал не вратичка, отваря една голяма порта, защото по този начин, това за което сме говорили не един и два пъти с теб, се отварят пък вратите за българския бизнес на руска територия и от руска територия. Същевременно затваря вратата за Северен поток 2 и по този начин затваря вратата за Турски поток, продължение като български, с което означава, че ДПС реално е подкрепило спирането на строежа Турски поток като български, което според мен на някакъв език означава, че може би Движението за права и свободи отгоре, деца вика, от небето буквално, от Европейския парламент, удря тежко по Бойко Борисов и по ГЕРБ. И това под някаква форма съвпада с двойствената игра на Марешки тази седмица, който като един абсолютно зависим, знаем, от прокуратура, от съд политик, изигра някакъв театрален етюд, очевидно мотивиран от ДПС, да стегне примката около врата на господин Борисов. Всъщност ние ще се върнем на тази тема, защото още това става в един и същи ден. Между другото, ДПС в един и същи ден спира с това гласуване, отваря вратата за спиране на Турски поток към България и Марешки играе тази буфосинхронада в парламента, която ти разконспира. И ако се върнем една седмица по-рано, цялата тази трагикомедия с мюфтийството и неговите задължения, всъщност кръга започва вече много ясно да се очертава и че това си е всъщност един заговор
именно срещу Борисов, нещо за което с теб загатнахме. ДПС в стратегически план има все още полза от Бойко Борисов в тази позиция, но според мен ДПС вече не подбира средства, с които да абсолютно си притиска прав. Борисов до стената. И сега тук, защо пък Джамбазки е гласувал грешно? Защо и двата гласа, плюс и минус, са грешни в тази ситуация? Тоест, за и позитиви. против, да кажем, за нашите за и зрители. против. Като гласува против нали, този, така да си каже, документ, пък Джамбазки се опитва да затвори вратата към подмяната към прехода от национални към персонални санкции спрямо Русия. Що се отнася до моето гласуване, аз нямаше как да гласувам нито за, нито против. Сега знам, че някой ще кажат, ама това не е позиция. Не позиция, това е позиция. Аз гласувах въздържал се. Това е позиция да не гласуваш срещу Русия на пук. Това е позиция към цялата тази нелепа всеобхватност на този доклад и на тази резолюция, защото на практика тази резолюция много ми напомня на някакъв текст. Сега ти си приемал български закони, но все едно, че вие да приемете закон в парламента, примерно на всеки българин се полага безплатно образование. Нито се полага, нито стига. Пише в Конституцията, че не се полага и здравеопазване, но няма здравеопазване. Да, пише в Конституцията, че България е социална държава. Според мен са смешни и те просто не обслужват етично... Текстове на книга, които обаче водят за огромно съжаление до тежки политически отражения и за тежък удар върху нормалния живот на България, на българския народ. За разлика от господин Джамбазки, аз понеже имам и друга работа, освен да стоя да гласувам в парламента, и имах съвсем друга посока на пътуване и не успях да участвам след обед в гласуването за Турция. Мога да коментирам колегите каква се е свършили. Да, първо да коментираме какво точно се прие по отношение на Турция, защото ние с теб сме си говорили и знаеш, че това, което ще кажеш сега, също ще бъде трудно разбрано. Но то е много важно да бъде разбрано, защото това е всъщност истинската позиция, която трябва да крепи България. И това, между другото, само да те допълна, това е отново пореден удар срещу Борисов. Нещо, за което никой не говори. Сега това гласуване раздели европейските националисти. Не националистите в Европа, нали, не тези, които подкрепят Европа, а националистите, които си подкрепят собствените си държави. Най-твърдите, най-хардлайнер националистите са гласували против тази резолюция, която на практика отнема европейските перспективи пред Турция. Спиране на преговорите, които и без това нямаше такива преговори. Аз няколко пъти съм се изказвал, че нали, дори ако щеш замразяването на преговорите, което беше през времето на целия ни мандат, пак беше някаква грешка, защото ти как искаш да промениш Турция, като и затваряш вратата и оставяш вътре в лапите на Ердоган? Разбираш какво се случва? Аз много добре разбирам, защото сме си говорили с тебе надълго и на широко. Примерно щяха да ходят делегации от Европейския парламент, от Европейската комисия в Турция, да дават съвети, да получават някаква дума в турското общество. В Турция има страшна цензура, знаеш. Там ако не говориш от някаква така по-висока позиция, ако си местен политик, не ти дават думата. То е както... Значи, прокюрдските партии в Турция, както и партията на Ататюрк, те са както Бареко в България. В смисъл в тотална изолация. Всички медии обслужват само Ердоган в Турция. Там, освен в социалните мрежи, няма къде да пробиеш, доколкото и тя ги има. Да, и доколкото ги има. Само, че... Много интересно това гласуване, защото, примерно, Защо решиха да го направят точно сега това нещо? Виж, парламента си отива вече и всичко сега ще се приема като последно с една цел предизборна. Примерно, предизборната кампания казва, идва Джамбазки тук на неговата малка аудитория, защото той има не повече от 15 000 избиратели. Той казва, аз лиших Турция от Европейския съюз. Никога повече няма да видите Турция в Европейския съюз. И неговите хора викат браво. Без въобще да мислят какво се случва по-нататък обаче. Сега, тук ДПС гласуват разумно. Аз ги анализирах в предната част, че за Русия те всъщност бойкотираха и Доган по този начин, защото Доган говори за Русия като стратегически партньор, а неговите 4 евродепутати гласуват обратно. Русия. Очевидно пък може да си кажем тук, че този Мухарем Карадея е поел вече някаква инициатива в ДПС. Все пак да не забравяме, че той беше на молитвена закуска. Именно. И може би Цветанов играе в някакъв тандем с Карадея срещу и Борисов, и Доган.
Защо да не мислим, че двете стабилни партии в българския политически живот, ГЕРБ и ДПС, не целят, може би с американско влияние и присъствие, елегантна смяна на поколенията. Цветанов сменя Борисов, този сменя... Ти нали си даваш сметка, Карадайъ сменя Доган? Карадайъ сменя Доган и ГЕРБ и ДПС правят по-скоро коалиция. Там бихме казали Карадайъ неутрализира Доган, защото и да кажем в следващ мандат най-накрая се сбъдва мечтата на всички ДПС и ГЕРБ да управляват заедно, под формата обаче на проамериканска, прозападна коалиция с едни блестящи умове, англоговорящи основно, нали, могат да си докарат някакви юпита от чужбина да ги сменят. Не си ставаш сметка, ако това се случи, какво очаква България? Това е много, много близко да се случи според мен, следейки движенията на тези двама ерудирани политици. Защото Карадайъ и на Цветанов. теб ти е пределно ясно. Аз имах вчера едни много интересни разговори с хора, така отговарящи за националната сигурност, които бяха изключително притеснени от това гласуване. И сега ще споделя, хората простичко казаха. Тези, които вика се бият в гърдите, че са отрязали пътя на Турция, или да го кажа както те ми го казаха, илюзиите на Турция за влизане в Европейския съюз. Перспективите пред демократичната опозиция в Турция, че Европа може да бъде партньор. Точно. Ти го казваш вече като политик и влизаш в един по-задълбочен политически анализ. Но хората там го разглеждат от гледна точка на национална сигурност. И те казват така. Тези вика, начело с Джамбаски, които сега ще обикалят судята и ще се бият гърдите, как са затворили пътя на Турция, как са изхвърлили Турция от Европейския съюз. Дават ли си сметка, че 2 милиона бежанци стоят още на територията на Турция? И че Ердоган във всеки един момент може да ги насочи тези вече, без да има никакви скруполи, тъй като на него са му казали джа. Така е, обаче... И са отрязали пътя точно на това, което казваш, на трезво мислещата турска интелигенция. Перспективите. Да. Които бяха и без това далечни. Сега по-интересно къде е тук националното отговорно поведение на хора като Джамбаски? По-интересно е, че една спорна личност е гласувала с Джамбаски, само 4 са били... Виж, няма по-крайно националистическа група от тази на ЕКР, на групата на Свободата, на групите на Фарач. Няма. Люпен, Фарач и ние това сме крайните националисти. Сега забележи. Тези партии масово гласуват за перспективите за Турция като член на Европейския съюз. Единственият националист, аз би го нарекал псевдонационалист, който гласува в подкрепа на този доклад, е колегата Джамбаски, заедно, забележи, с известният румънски соросоид Моника Маковей. Честито. И тук си задавам аз въпроса. Случайно ли в групировките на Прокопиев се води такава яростна кампания в защита на колегата Ангел Джамбаски? Естествено, че не е случайно. Моника Маковей и Джамбаски. Защото аз пак те питам. Заедно гласуват в парламент. Този същия срещу чии интереси гласува? Кои са гласували обаче против тази резолюция? Това са едни от най-изявените националисти в групата на консерваторите в Европейския парламент. Кои са гласували обратното на Джамбаски? Ван Дален, Питер Ван Дален, това е доста известен холандски политик. Белгийския националист Демезмекер. Фито, това е лидера на една от най-перспективните националистически формации Фрателли d'Italia, италиански брати. Нотис Мариас, това е независими гърци, знаеш, напуснаха правителството на Ципрус, несъгласие с договора с Северна Македония. Месер Шмидт, това е най-известният датски националист. Теохарис, тя е наша колежка професорка от Кипър, знаеш там колко обичат турците. Дори тя гласува за европейската перспектива на Турция. Кипър гласува. Защото хората мислят стратегически. И разбира се, Андрес Вистесен, който е една от така новите надежди на датския национализъм. Тези хора гласуват обратното на Джамбаски. Аз почвам да се чудя къде са истинските националисти. Тези, които се представят в баджак медиите в България, или пък тези, които действат спрямо своите национални интереси в Европарламента. Да го кажа и по-простичко, такива като Джамбаски, в които са гласували и на практика са отрязали възможността за всякакъв вид перспектива на трезво мислещите хора в Турция, които не са никак малко. Хора, които са наистина проевропейски настроени. Които имат нужда от нашата подкрепа. Те имат нужда от нашата подкрепа. Ние сме длъжни да им дадем тази подкрепа, Турчин не може да ни бъде враг, защото е турчин. Наш враг може да бъде само простотията
липсата на демокрация, връщането към средновековието, а наш приятел може да бъде всеки модерен, трезво мислещ човек, независимо дали е мюсюлманин, турчин, арабин или европеец. А връщането към средновековието минава през радикалния ислям, който се опитва всячески да въвежда Ердоган и всъщност най-големият поддръжник на Ердоган е именно исляма и този радикална форма на исламизиране. Както и през радикалния национализъм, защото това, което се случи в Крайстчърч, между другото в Нова Зеландия, аз имам там приятели, които живеят. Да, искам специално да отделим. Е крайна проява на това, което ние в България все още не можем да осмислим. За нас политическото говорене на тема заплаха от ислямски радикализъм се събира в това да отпуснем на ходжите 8 милиона да си платят борчовете към НАП и прословутото изказване на господин Борисов, че на всеки ъгъл в България се продават дюнери. Между другото... И господин Борисов в Крайстчърч, което знаеш какво значи в превод на английски Крайстчърч, Кръст Христов, има 2 джамии. И какво спаси хората от радикален тероризъм, независимо той с какво лице. Крайния национализъм, да го кажем, защото това води крайния национализъм. Нещо, за което с теб сме говорили не 1 и 2 пъти. Ето го вече примера наяве. И това е жесток пример. Между другото, само да те поправя, искам да те коригирам, защото е важно да го знаят хората. Понеже ти каза 8 милиона за ходжите, искам да ти кажа, че не са 8 милиона за ходжите. 8 милиона за една определена група около главния мюфтия, който аз познавам. Баш ходжата. Да, баш ходжата. И в същото време именно мюсюлмани, трезво мислещи, това искам да го разберат и българските зрители, те се противопоставиха, защото много добре си дадоха сметка какъв гаден мръснишки заговор се целеше през това опрощаване на тези дългове. И аз им благодаря на тези мюсюлмани, които имаха смелостта да се изправят и да кажат не, ние сме против това нещо, което ще разпали един много опасен огън. И още не се знае дали вече не е разпален този огън. Понеже гледам, че първата част вече почти свършва. Тя много бързо тече, чак на мен не минава бързо. Какво би станало, ако така този атентат в Крайстчърч е инспириран все пак от радикални ислямисти? Нищо, че радикален националист участва като лице на този атентат. На този човек, извинявай, той е един фитнес инструктор бил. Аз му четах биографията. Момче под 30 години, фитнес инструктор. Добре подготвено, физически. Пътувам по целия свят. Бил съм и там. Бил съм в тази част на света. Полетите са много скъпи, колега Байрактаров. Изключително скъпи. Един фитнес инструктор дори от Нова Зеландия не може да си позволи едномесечна екскурзия из половина Европа. Винаги започваме с финансирането. С нета кола. Нали, някой е финансирал този оръжието? Оръжието, разбира се. Така че преноса на това оръжие. Аз не изключвам, ако някое разузнаване или примерно някое така разузнаване на радикално ислямско крило е участвало в инспирацията на този атентат с цел повишаване на... Защото това е много асиметричен удар. Много е далеч. Но човек какво казва за себе си, атентатора? Той казва, или по-скоро изверга какво казва за себе си. Той казва, аз чувствам европеец. Тоест, неговия пример е предназначен да се прехвърли от единия до другия край на света. А не ти ли прави впечатление? Цивилизационно Европа и Нова Зеландия и Австралия имат много дълбока връзка. Както знаеш, в Австралия има и в Нова Зеландия има големи диаспори от източна Европа. Има много сърби, има много гърци, има много българи, много българи. Така че не случайно този човек шета в тази част на Европа. Той не е отишъл в Дания и в Норвегия, където станаха тази част на Европа, последните примери. А тази част на Европа, в която той е шетал и която сега услужливо се показва от нашите медии, не че ние днеска не можехме да ги покажем всичките тези кадри, но аз съветвам моите колеги да не го правят. Той Цацаров го разказа вчера. Да. Те медиите какво са виновни в случая? Главният прокурор. Те са виновни доколкото публикувайки непрекъснато и говорейки за този маршрут, всъщност този маршрут на теб ти е ясно, че това е една взривоопасна зона на Балканския полуостров, която много лесно може да бъде подпалена и да избухне. Ще бъде още по-краен. Това, което Джамбазки прави в българската политика, много наподобява на този атентатор в Крайстчърч. На практика, говоренето на Джамбазки
И не само. по тема национализъм. На ВМРО, на НФСБ. Най-вече на ВМРО и на НФСБ, защото тук Атака доста по-умерено се държат през последните години. Те изцяло обслужват Движението за права и свободи. Те първо помогнаха основният съперник на ДПС и слава Богу, тук свършиха добра работа, Лютви Местан, нали, да изчезне от политическата сцена. След което обаче с това, което направиха във Войводиново, аз ти предлагам да спрем до тук. Просто в голяма степен гарантираха успешния резултат на ДПС на европейските избори. Няма български циганин сега, от тук насетне, който да не се е обърнал срещу Джамбазки, т.е. мотивирал е неговите 15 000 поддръжници да гласуват за изборите, но всички тези цигани ще гласуват след това за ГЕРБ и за ДПС. Без да обиждам българските цигани, без да обиждам никой не обиждаме, нашата роля е да кажем истината така каквато е, но ще продължим, тъй като изключително висока гледаемост има в момента. Само след кратки реклами продължаваме с Николай Бареков. Изключително интересния разговор и коментар по сериозните теми.